ligasse mesmo para Brejeiro, em São Francisco. Isso é má, mas também não parece de lado nenhum. Se você quiser um pouco de trás, não é isso. Cadê São Francisco? Está bom. Eu acho que lá está o latino, está bem chupriado, mas acho que eu não mexo com o lado. Mas tu que eu sou, mas me estima ali. Para as carteiras. Grada. Que não é goleiro mesmo de fora, falta praça. Cadê a mãe? Само че не мога го видим, трябва да се тръгна с сгради. Е много за Марсей или това са облаци? Това са облаци, се носят се от океана. Това залив е, виж какъв голям залив. Океана е навлезал вътре и го е направил. Как се казва Сан Франциски? Бей. Бей. Бей залив. Това е чакане. Това е лагуна по-скоро, не е залив. Имаше страхотен трафик. Стотици и стотици коли, наредени на опашки 4 лента в двете посоки, чакат да минат през моста. Едни излизат, други влизат. Там има друг мост, който... Браво, бе, спит линия. На тоболците се виждат колите на ръгостъргачите. Евролета с 64-та, не ли? О, много дълъг. Този е много дълъг. Залива, знаеш колко е голям. Колко километра е това? Ще видиш какво тръгнете. Не, но и товара, който има мост. Те не са ни скучни, ние сме високо. Да, високо. Как е? Толкова ли е висок мост? Високо сме, ми виж, тук сме на средата на планината. А, на изхода ми, ако нямаш пари. Не, хвърляте от моста. Е, тук отбивай. Вода. Казвам. Това мост, колко сме го гледали на филм и се правят тук. Тук е едно ютърн, като ви се засили някакво. Забележи, че тук въжетата вече се приравниха с нивото на това, нали? Сега вече се качваме към друго. Това е висящ мост, нали? Да. На те големи такова. На те големи пути. Не мога да хвърсваме. В мъглата са ли са другия пилон? Плащане. Само срещу 3 долара. Пресекват това е смешно. Залив. Вече сме в Сан Франциско. Ето го се подпишем. Затвора. Да, сега по това. Това е бил най-силният затвор. Пирс. Търсиме къде е центъра на Веданта. Сан Франциско и тук по... И по тази улица сте ми нарисували, някъде има доста нататък, една да ви пише. Качваме се нагоре по хълма, на ъгъла на Бродвей. А, и тролей се движат по Сан Франциско. Сградата, която се помещава центъра на Веданта. Нищо не има. Това е клетката към залива от Европейския център. Където са партнери бяха много нещо. Бяха много впечатление от това колко стръмни са улици. Това е Ехо Стрит. Ще поема днес. Франклин. И вече като излязохме от центъра, тръгваме на път към Лос-Анджелес. Минаваме през центъра на Сан-Франциско и след това към Силиконовата долина. Аз управлявам, ако Крумен снима с камерата.
a lot of going around this week, and we are all tired anyway. So they may go to the beach.